Скъпи съграждани, уважаеми учители, ученици и дейци на изкуството и културата, 24 мая не е просто дата от календара, а един необикновен ден, най-българския празник, празник на словото и просветата, защото гори са достигли всички народи, както е прозрял в своя поетичен проглас към Евангелието свети Константин Кирил философ. Това е денят, в който всеки българин може с гордост да каже, че е потомък на народ, сътворил духовната съкровищница на Европа и света. Нека отново дадем заслуженото и на плеядата ломски възрожденски посетители, учители, будители и творци, които с делата се превърнали нашия град Лом в огнище на просвета и култура, с едни от първите училища, първото читалище и първия театър. Дълбок поклон и пред днешните учители и дейци на културата, които обучават и изпитават най-скъпото, което имаме нашите деца. Всеки от нас носи този ден в сърцето си, и защото той е скъп спомен за любимите учители и изпълнен с трепета на младежните мечти на абитуриентите, които тръгват по своя нов път. Да благодарим от сърце на учителите и творците, да ги подкрепяме неуморно и никога да не забравяме, че каквото днес е училището, такова ще е и бъдещето ни. Това е отговорност на всички нас. Честит празник на словото и просветата ломчани. А сега ми е особено приятно да наградим изявените учители и дейци на културата. Награди за значим принос в духовната култура. Цветанка Александрова Кнезовска. Максим Тодоров Петров. Награди за значим принос в образованието. Детска градина номер 1 Снежанка Майя Иванова Сапчева. Детска градина номер 2 Червената шапчица Лилия Владимирова Иванова. Детска градина номер 3 Звездица Ваня Първанова Георгиева. Детска градина номер 7 Калинка Евелинка Мишонова Петрова. Детска градина номер 12 Звънче Катерина Ивайлова Петрова. Първо основно училище Никола Първанов Владимир Венциславов Луканов. Основно училище Константин Фотинов Сияна Йорданова Борисова. Средно училище Отец Паисий Димка Рангелова Драганова. Основно училище Христо Ботев Дафин Данаилов Петров. Профилирана гимназия Найден Геров Русинка Димитрова Петрова. Госпожа Русинка Петрова поради уважителни причини не присъства. Наградата ще й бъде връчена лично, допълнително. Средно училище Димитър Маринов Аделина Венелинова Димитрова.
Основно училище Свети Климент Охридски, село Сталийска махала, Венета Владимирова Аврамова. Основно училище Свети Кирил и Методий, село Ковачица, Бистра Любомирова Дамянова. Основно училище Кирил и Методий, село Замфир, Петя Стоянова Петрова Павлова. Професионална гимназия по хранене и земеделие Дмитрий Иванович Менделеев, инженер Ирена Цветанова Георгиева. Професионална гимназия по производствени технологии Ива Павлинова Димитрова. Професионална гимназия по селско стопанство Дунавска земя, село Ковачица, Ангелина Петрова Маринова. И Център за специални образователни потребности доктор Петър Берон, Петя Викторова Петрова.